Няма дела, сама по себе си е мъртва, защото както тялото без дух е мъртво, тъй и вярата без дела е мъртва. Така и юдеите проявили своята неблагодарност и своята безчувственост. След като видим и толкова много чудеса, след като чудесно се нахранили, те отново поискали знамения, личви и то по-големи, с надеждата да отолят своето голямо чревоугодие. Четем 31 до 34 стих. Бащите ни ядоха мана в пустинята, както е писано, хляб от небето им даде да ядат, а Исус им рече, истина, истина ви казвам, не Моисей ви даде хляба от небето, а Моят Отец ви дава истинският хляб от небето. Защото Божият хляб е онзи, който слиза от небето и дава живот на света. А те му казаха, Господи, давай ни всякога Той е хляб. Тук нещата са малко като Самарянката в 4 глава. На основата на чудото с хлябовете, иудеите си припомнили за манната в пустинята, с която техните предци при прехода от Египет отолявали своя глад. Инстинктивно те очаквали подобна личва, за да отолят глада си. А какво им отговаря Спасителя? Не Моисей ви даде този хляб, а Твореца и Създателя Бог. И всичко, което се е случило тогава, служило за образ на това, което се извършвало сега. Така Христос като че им казва, така Моисей представлява образ на Бога, а манната била предобраз на самият мен, който слязох от небето и който истински храня и истински съществува. Спасителя нарича себе си истинският хляб, не защото манната била лъжлива, а защото тя била образ и сянка на абсолютната истина Христос. Защото единородният Син Божий, който станал човек, една своеобразна манна, отоляваща глада на всеки гладен за тази истина. И така, тази манна, този хляб, явявайки се по естество абсолютен живот, като Син на Вечният Отец, върши свойственото за Него, т.е. оживотворява всичко в света. Както земният хляб поддържа слабото естество на плътта, така и Христос чрез действието на Святия Дух оживотворява душата и поддържа в нетление самото тяло. Христос дарил на човешкото естество възкресение от мъртвите и нетление на телата, а юдеите заети само и единствено с земните си дела и чувства, бидейки изцяло земни, приели тези Христови думи в чисто материален смисъл и казали, Господи, давай ни всякога този хляб, т.е. за да не харчим излишни средства и за да не полагаме този огромен труд, давай ни винаги този хляб, за който няма нужда да се трудим. Понеже говорим, аз ви прочетох една мисъл този отец, американски отец на Американската църква, архимандрит Йоаким Пар. Искам да ви кажа само няколко реда от неговия живот. Той не е бил вярващ православен християнин, както и повечето американци. Там традиционната им християнска вяра е баптизма и методизма. Това са основните им църкви, да ги кажем. По какъв начин този изключителен човек става православен християнин, не само православен християнин, става монах и в момента е архимандрит. Той е жив. И вече около 35 години служи като монах в Американската православна църква. Забележете,
Той заболява от рак. От рак на белия дроб. А в момента не само с рак на белия дроб, има разсейки в черния дроб. Такива хора не могат да преживеят 4-5 месеца. Не могат да преживеят. Той живее вече 35 години. 35 години. Приема православието, става монах и е поискал от своя епископ да постави, т.е. да служи като свещеник на едно особено място. В един особен квартал на Ню Йорк. Там, където са проститутките и наркоманите. Там служи и живота му всекидневно е изложен на опасност. Но там е норията му. Той там живее и там служи. Само една мисъл ви прочетох от него. Виждате по какъв начин мисли този човек. И ви казах ви тези няколко реда за неговия живот, за да осъзнаем, че когато носим Христос в себе си, в пълния смисъл на думата, т.е. когато имаме жива вяра в себе си, Христос наистина се явява за човека като жив хляб. Или както каза на самарианката, жива вода, от която никога няма да ожаднееш. И не само той, много такива хора ни дават ясен пример, брати и сестри, че не е целта да победим болестта, а да осъзнаваме, че можем да живеем с нея. И че когато имаме живата вяра в себе си, Бог няма да допусне фатален край. За всеки го идва край. Но и въпроса, човека да приключи земното съществувание, когато е изпълнил основните предназначения за себе си. За семейния човек това са децата. Кой родител не иска да види, че децата му са станали самостоятелни хора, т.е. те вече могат да се справят самостоятелно с живота си. И тогава той си казва, аз повече не бих могъл да имам претенции спрямо живота. И Бог е той, който ще прецени, има ли необходимост още от мен или няма такава необходимост. Този човек, за когото ви говоря, той няма жена, няма и деца. Но Бог го държи в това състояние, защото той е функционален човек. Той служи, той проповядва и полага много повече усилия в службата си, отколкото полага всеки един свещеник, например Българската православна църква. Разбирате ли? Много повече труд и много повече усилия. И това е така, първо на основата на вярата. И защото явно, че Бог е преценил, че този човек има още какво да даде. Да даде от себе си на това семейство, което той е изградил около себе си. Защото всички негови еноряши, всички хора, които са пристъпили прага на вярата, се явяват като негови своеобразни деца. И ако той е необходим за тая общност, за да може тя да укрепне, и ако той е необходим за тая общност, за да може тя да съществува до момента, в който може вече да продължи духовния си път и без него, Бог не би могъл да ги остави по такъв начин. Бог не би отнел този, който би им сочил винаги правия и истинния път до момента, до който самите те не биха се отклонили от пътя на истината. Казвам в контекста на това, което практически прочетохме тук, като тълкуване на тези стихове. Неразумието на човека,
когато той дори от Бога търси само материално. И неразумието до толкова, че ние дори и след 2000 години не се умяваме да чуем Христос, който ни казва, че е хляб и че може да стане насъщен хляб за всеки един човек. Основа за вечен живот. Четем 35 до 38 стих. Иисус им рече: Аз съм хлябът на живота, който дохожда при мене няма да огладнее и който вярва в мене няма да ожаднее никога. Но казах ви, че ми видяхте и не вярвате. Всичко, що ми дава Отец, ще дойде при мене и който дохожда при мене няма да го изпъдя вън. Защото слязох от небето не за да върша моята воля, а волята на Отца, който ме е пратил. От горните стикове разбрахме едно, че юдеите тотално не разбраха Христос. Той им говори за небесен хляб, за това, че Божията милост се изля върху човечеството. Говори им, че Месия, Синът Божий, вече е тук сред тях, сред хората и върши своята спасителна мисия. Юдеите във своето материалистично виждане прекараха словата на Христос не през разума си, а през своя стомах. Спасителя не загубил надежда, че в един момент те ще разберат, че Той им говори за небесната, духовната храна, изхождаща от Бога и преподаваща чрез Сина Божий. Затова и продължава с думите: Аз съм хлябът на живота. Забележете, Той казва на живота, премахвайки възможността за чисто материално възприятие. Този хляб на живота не е обикновен, а е хляб особен, непресичащ се със смъртта. Вярващият в този хляб няма да гладува, т.е. няма да търпи глад за слушане на Словото Божие и няма да изпитва жажда от липсата на живата вода, на кръщението и освещаването от Светия Дух. От тук асоциативно разбираме, че некръстеният човек изпитва жажда, и то жажда голяма, защото не е съучастник в святата, живата вода, възраща душата, а кръстеният и облагодатеният човек, имайки духа, винаги бива оживотворяван от него, изливайки живителните струи на живота, извиращи от Светата Божествена Троица. Затова Спасителя посочва, че вярата в него не е случайно дело, а дар Божий, даван от Отца на достойните по сърце. Затова и казва: Всичко, що ми дава Отец, ще дойде при мене, т.е. в мен ще вярват тези, които ми даде Отец, а вие, юдеите, не сте сред тези, които ми придава моят Отец Небесен. Защо? Защото нямате право сърце, та Бог, като ви възлюби, да ви доведе чрез вярата до мен. И който дохожда при мен, няма да го изпъдя вън, т.е. няма да го погубя, нещо, но ще пробудя в душата му духовна наслада. Защото слязох от небето, за да върша не нещо друго, а волята на моят Отец. Така Спасителя казва, че този, който го не приема, е пряк противник на Бога, човек, противящ се на волята на Отца. Мнозина от юдеите считали Христос за противник на Бога, затова и Господ пряко го обвинява. Като не приемате този, който следва волята на Отца, вие правите себе си противници на Бога. Така Христос, Синът Божий, ни казва,
че идващият при него няма да гладува, защото ще засити духовното си личностно аз с храна, идваща от небето. А вярващият в него няма и да ожаднее никога, защото е намерил вечния живот, извор на живота. Извор, изливащ се от Божествената вековечност. Всички, които търсят Христа, дори и в оскъдността на вярата си, дори и в съмненията си, той не ще прогони от себе си, защото той е дошъл на земята не за да върши своята воля, а волята на своя небесен Отец. Вие сте православни християни, много от вас са извършвали панихиди. Познат ли ви е този текст, който чухте и следващи, и в следващи стихове? Това е определеният текст, който се чете като евангелско четиво на панихидата. Четем 39 и 40 стих. А волята на Отца, който ме е пратил, е тая. От всичко, що ми е дал, да не погубя нищо, а да го възкреся в последния ден. Тази е волята на Оногова, който ме е пратил. Всякой, който види Сина и вярва в Него да има живот вечен, и аз ще го възкреся в последния ден. Ето, че още в началото на стих 39 разбираме и каква е волята на Отца. А тя е всички, които Отец е привлякал към Сина, да не загинат и, разбира се, да вярват в думите на Сина, че ще ги възкреси в последния ден. Това са твърде важни елементи от живота, които вярващият християнин трябва добре да разбира. Бог Отец дава вярата в Христа като нещо велико. Вижда ли тази вяра Спасителя в своите събратия? Категорично не. Заключението е, че те са се лишили от този божествен дар. Затова Христос казва: аз няма да погубя тези, които ми дава Отец, вярващите в мен. Аз ще ги възкреся, т.е. ще ги удостоя със светло възкресение. Тук следва да разгледаме възкресението в две насоки. Първо, едното е всеобщото, вселенското възкресение, с което ще възкръснат и всички грешници. И второ, че при второто Христово възкресение ще възкръсна само праведниците, които ще бъдат грабнати на облаци, за да срещнат Господа във въздуха. Тоест, говорим за две насоки. Свети апостол Павел нарича последното възкресение, т.е. за праведниците, грабване, така го нарича, грабване, поради издигането на праведниците над земята, а долу, дори и възкръснани, ще останат в очакване само осъдените. Така ни говори апостола в своето първо послание до солунските християни, 4 глава, 17 стих. Спасителя утвърждава по горните си думи, че което му е предал Отец, той няма да погуби. И с друга, по-красноречива мисъл ни казва: всякой, който види Сина и вярва в Него, да има живот вечен. Така Христос, говорейки за възкресението като реално състояние, ни преподава знание, с което да не ограничаваме Божият промисъл само с видимия свят, а да знаем, че има и друго състояние, в което ще получат награда за добродетелите си, както и да не изоставя стремежа си за добро, само защото в настоящия живот въздаянието не става явно. Правим панихиди, изпращаме своите покойници също с заупокойна молитва. Само че евангелското четиво, което четем на погребение, е от глава 5.
т.е. от предната глава, която разгледахме. А при Панихида четем точно тези стихове от глава 6. И се питаме, брати и сестри, осъзнаваме ли, че вярата във Възкресението при Второто Христово пришествие е в основата. Това е твърдата основа на християнската ни вяра. Ако в един момент премахнем вярата в загробната участ и във Възкресението, уверявам ви, че християнството не би могло да съществува. Аз се учудвам, че много православни християни, например, правят една симбиоза, своеобразна симбиоза, даже и наскоро човек говори с мен, пак по такъв повод. Се наложи да обяснявам, че, например, кармичността и закона карма не е дори християнска презумпция. Че това е чист хиндуизъм, който в последствие прераства в будизма и в последствие се видоизменя от теософското течение. А много православни християни се опитват да ги съвместяват тези неща. Без да разбират, че закона карма моментално би обезмислил християнството. Би го обезмислил. То няма да има твърда основа за съществуване, камо ли за надграждане. Защо е така? Защото кармичността се стреми да създаде някаква чисто материална надежда за човека. Да го кажем, чисто изградена надежда на основата на морал и на етиката. Докато при нас, християните, учението на Спасителя Христос, защото това е учение на Христос, това не е преподадено някъде в посланията от някои от апостолите, въпреки че Павел не говори в първото послание до Солунян, но цялата 15-та глава на първото послание до Коринтияни, спомняте ли си каква беше? Това беше цялостното учение на светия апостол Павел точно за това, за смъртта, за възкресението и за вечността. Цялостното му учение. И ние, когато тълкувахме първото послание до Коринтияни, веднага след грандиозните думи върху химна за любовта и върху изяснението за гласуалията, за даровете, разгледахме 15 глава тогава. Така че за нас, християните, е много важно да знаем, че смъртта е само едно състояние, което поставя човека на един нов път. Тоест, бихме казали, че смъртта не е край, както повечето хора го приемат, а смъртта е ново начало. И по този начин гроба не е край, а гроба е ново начало. Какъв смисъл ново начало? Ново начало за един съвършен прочит и промисъл от страна на Бога спрямо душата на човека. Виждаме, че живеем в едно съвремие, в което и самите ние по никакъв начин не можем да си позволим дори да помислим, че притежаваме някакъв статус на християнско съвършенство. Не го притежаваме, Бога. След като в един храм, в който се събираме като еноряши, има хора, които питаят неприязане един спрямо друг, това означава, че обществото ни от вярващи не е съвършено. Абсолютно. Защото обществото трябва да се умява да изправя такива недостатъци. А то не се умява да го направи. И от тук вадим заключение, че обществото ни не е съвършено. Вярата ни не е съвършена. И въпреки това, Бог ни дава един изключителен шанс, въпреки това, да придобием Неговата боговечност.
в този период от Възкресението на Христа до Неговото второ идване, бихме казали, това е един преходен период, в който, ако живите бъдат молитвено усърдни за своите покойници, те биха могли да променят тяхното състояние. Да променят тяхното състояние чрез молитвата. Защото молитвата е тая, която би могла по някакъв начин да провокира Божественото милосърдие. Питаме се, след като свети евангелист Йоан казва, че Бог е любов, и след като добре знаем, че цялостното творение, включително и ние, сме продукт на тази любов, е добре, питаме се, грешни хора сме. Представяме се пред своя небесен баща, децата, които той обича, представяме се в грехове. И можем ли изобщо да си помислим, че дори наказани, т.е. не придобили рая, можем ли изобщо да си помислим, че бащата любов не поглежда с една скрита надежда, че в този момент някой може да се сети, някой може да придобие такава духовна обосновка, че да му даде основание да се пресегне и да прояви милостта си към някоя от тези паднали души. Можем ли изобщо да си го помислим, че това няма да стане? Това е величието на християнството. Защото в любовта не може да има окончателно наказание. Окончателното наказание ще бъде тогава, когато Христос дойде, когато ще се осъществи един съд, за който Христос толкова много ни говори в Светото Евангелие и за който период всички ние постоянно слушаме през своя земен живот. И ако ние не се умеем да направим така, че да преобразим по някакъв начин себе си, тогава бихме ли могли дори да имаме оправдание, ако си представим, че в заника на нашия живот Христос идва, пък дори да не е в заника ни, дори да сме отминали. И когато се осъществи тая среща с Него, когато Той ще погледне към всеки един от нас, бихме могли да кажем: Господи, ама аз не знаех и за това. Не нямаш оправдание, че не знаеш.